медитация е поредно мое предизвикателство в живота. Вчера беше подготвителният ден за постъпването днес. Какво да ви кажа? Емоциите са голями. Всеки един човек изпитва подобни емоции. Срещат се и неудачи при подготовката. Аз имах такива. Естествено, когато си много емоционален от това, което ти предстои, си силно сетивен, бързо реагираш, неадекватно дори, но благодарение на Мехмед не се и отказах. Той прояви цялото възможно търпение, което може да прояви един човек към друг, нервничеш, безпокоен, обтегнат, но запази цялото хладнокръвие, отношение и даде шанс да преосмисля деня. Съответно днес на трезва глава взех решението и се надявам на добър успех. Стъпката да реализирам до край това предизвикателство е благодарение на упорития труд на Мехмед за мен. Посвети изключително много време и внимание целият ден от сутринта от 9 до 19 часа. Каляхме болницата неотлъчно до мен и най-важното, което внесе спокойствие и кураж да не се откажа. Ще се видим след приключението.